Ако искаш сълдръпнюк там. Сълдръпна? Ти внимавай да не си изкараш код някъде на някои клони. Тия дръвчета имат много будилни. Ай, дай му газ на това, няма нищо. Да му дам газа! Дай му газ на това. Дам ли? Дай му газа. Това беше доста безинтересно. Трябва да видим прочутата G-класа. Какво ще се случи? Пак безинтересно. Хайди. Ой, хорошо. Разбрали защо ти казах? Листата са мокри.